В обичайното време, 5 минути преди 6, ви казваме добро утро. Прекрасен ден ви пожелаваме, надяваме се началото да му е приятно и заради нашата компания. Аз съм Кристина Христова, тук съм с Павлета Терзийска, Юлия Наева и Иво Бързаков. Последно или предпоследно, какви мерки до кога ще действат, какъв е ефектът от тях, прилагане, равносметка, всичко това ще направим заедно с главния държавен здравен инспектор Ангел Кунчев. Ще ви разкрием и тайните и опасностите на Даркнет. Какво още ще ви кажем след малко. А пък редактора на предаването днес, Надя Томова, ще следи вашето гласуване, коментари и въпроси в анкетата ни на Facebook страницата ни днес. Питаме ви именно за това. Дали властите се справят с третата вълна на COVID-19 в страната? Сега и акцентите, с които започва днешния ден, новините по света и у нас. Здравей, Юлия! Здравейте и от мен! Ние ще започнем с равносметката и акцентите от онлайн заседанието, което се проведе на Европейския съвет с нощи и думите на Урсула фон дер Лайен, която заяви, че износът на ваксини от Европейския съюз не трябва да застрашава европейските доставки. Какво каза и премиера Борисов, ще пуснем след малко и неговите думи. Иначе данните за денонощието от един информационен портал за разпространението на COVID-19 у нас показват лек спад, но това, разбира се, не трябва да ни успокоява. 22% с положителните тестове от направените изследвания за денонощието. Така накратко изглеждат акцентите ни в началото на деня. За съжаление, няма с какво да коментираме с хубаво и мача вчера, който гледахме на националния стадион. Иво, здравей! Ако са били очакванията различни от това, което се случи... Имахме надежди, нали така беше тук и в предаването. С надежда гледахме. Последна, но в крайна сметка трябва да сме реалисти. България загуби от Швейцария с 1-3, след като допусна много бързи голове още в началните минути, но пък имаше и така позитивни черти в този двубой, особено през второто полувреме. Те бяха свързани с включването на някои по-млади футболисти, които не бяха играли до момента. Освен това, гледам, че ме гледаш доста странно, че казвам, че има позитивни черти. Да, очаквам и самия Ясен Петров открои това, че през второто полувреме нашия отбор е показал повече битка. Нещо, което не искаше да види и през първото полувреме, но не показахме. Просто през второто време имаше два отбора на терена, бих казала. Аз първото не беше съвсем така, но коментара от теб малко. Чисто физически и първото време имаше два отбора. Добре. Какво ще бъде времето днес, Павлета? Ще дойде ли дългоочакваното затопляне, за което говорим цяла седмица? Да, от днес температурите след обед започват вече да се повишават. Особено през почивните дни ще можем наистина да говорим вече за затопляне, а иначе днес облачността ще се разкъсва и намалява. Това ще се случи най-напред в западните райони, а най-късно на изток. Температури след обед между 7 и 12 градуса. Още подробности веднага след новините. Така започва деня днес. Благодарим ви, че ще научите важното от нас. Първи сме. Следват новините с Юлия Наева. Денят започва в петък. В COVID-зоната – борбата за живот от първо лице, директно от Пирогов. Заболеваемост, мерки, вакцинации. В епицентъра на третата вълна – главният държавен здравен инспектор, доцент доктор Ангел Кунчев. Почти седмица след началото на акцията Фрила, какво затруднява работата на планинските спасители? Говори директорът на ПСС Емил Нешев. Скритият интернет – какво се крие в тъмната мрежа? Нови условия за премахване на старите автомобили в София. Ще има ли повече места за паркиране? Научете важното от нас. Деня започва. Първи сме. И започваме с анкетата, точно която днес е на тема. Днес отново ще обсъждаме мерките, които въвеждат здравните власти, за да се справят с третата вълна на коронавируса в нашата страна. Както ви казах, след 8 тук ще бъде доцент Ангел Кунчев, с който ще обсъждаме и всички важни теми, свързани с това. Та важно ни е вашето мнение, за това и на нашата Facebook страница. Днес ви питаме, дали смятате, че здравните власти се справят с здравната криза и с третата вълна, заболеваемост, мерки, вакцинации, справят ли се властите с кризата в третата вълна? Знаете как да отговаряте с да и не. Споделяте и какво мислите, задавайте и вашите въпроси. Редакторът ни днес, Надя Томова, следи всичко, което ще ни пишете и включително, ако имате някакви сигнали, които също може да коментираме в нашето предаване, спокойно може да ги споделите и с нас.
По-късно ще погледам отново и към анкетата и всичко свързано с здравната криза. При това обаче към един сюжет, който следим и в новините по света и у нас. Вече трети ден огромен танкер е заседнал в Суетския канал, а стотици кораби от различни категории не могат да преминат и остават блокирани. Египетските власти са отворили стария канал, за да облегчат поне малко трафика, който става все по-тежък, и влекачи са се опитали неуспешно да изтеглят кораба. Подробностите сега ще коментираме с Софи Цветкова. Добро утро! Добро утро, Хриси! Точно така е въргиван един от най-големите контейнеровози в света. Плаващ под панамски флаг, беше ударен от силни пориви на вятъра и заседна в пролива. Сателитните данни показват, че носът на кораба е опрял в източният бряг на Суетския канал, а кармата в западния. По думите на компанията собственик, танкерът с размера на 4 футболни игрища е плавал от Китай за пристанището в Ротердам и се е завъртял настрани заради ветровете. Ever Given е построен през 2018 година и има дължина от почти 400 метра и широчина от 59 метра и е сред най-големите товарни кораби в света. В момента той е натоварен с около 20 000 контейнера. Предлагам да видим още за инцидента в следващия репортаж. Сравняват го с изхвърлен на брега кит. Точно толкова трудна е операцията по преместването му. Трети ден плаващия под панамски флаг товарен кораб Ever Given е блокиран в плечините на Суетския канал. Причината – пясъчна буря, при която екипажът губи контрол. Контейнеровозът е един от най-големите в света, висок е 60 метра, дълъг е 400, колкото Empire State Building, тежи 220 000 тона. Това е един наистина голям кораб с 20 000 контейнера на борда. Някои от тях са празни, но други са пълни с стока. Ако не се намери начин да бъде премахната земната маса, в която е заседнал, ще се наложи част от товара да бъде свален, а това ще бъде изключително трудно от логистична гледна точка. От компанията собственик се извиниха за създаденото неудобство. Корабът плавал от Китай и трябвало да пристигне в Ротердам. За да изпълнят изискванията на клиентите си, транспортните компании са длъжни да изберат най-бързия възможен маршрут. За стоките от Източна Азия това е Суетският канал. Ако той е неизползваем, последствията ще се усетят от мнозина. Оптимистичният сценарий е за поне още 2-3 дни работа по освобождаване на кораба. Реалистичния – няколко седмици, в които новото трасе на Суетския канал да не може да се използва. Преминаването е възможно по старата част, което обаче отнема 11 часа повече. Това ще повлияе на доставките в Северна Европа, ще се отрази и на цените на редица стоки. Вече се отчита поскъпване на петрола. За 2 дни котировките на черното злато са се повишили с 5%. През канала минават 12% от световния товарен трафик и 30% от морските превози, включително петролни танкери. Да, София, изключително важна транспортна връзка. Затова и сега при този блокаж вече се забелязват и какви са реакциите на световните пазари. Нека да кажем повече за Суетския канал. Така е, Хриси. Суетският канал, отворен през 1869 година, е един от най-натоварените търговски пътища. Той представлява артерия на световната търговия, свързваща Средиземно море с Червено море и осигуряваща път за плавателни съдове между Азия и Близкия изток и Европа. Каналът значително съкращава транспорта на стоки между Европа и Азия, избягвайки продължителното заобикаляне на Африка. При първоначалното му откриване дължината му е била 164 км, а след многократни разширения днес каналът е с дължина 193 км, а движението се осъществява двупосочно. Само за 2020 година почти 19 000 кораба са преминали през Суетския канал. Това означава средно по 51,5 кораба на ден или 12% от световната търговия. Подобни инциденти са се случвали рядко през годините, но имат огромни последици за световната икономика. Пример за такъв инцидент има от 2017 година, когато японски контейнер блокира канала поради технически неисправности, но тогава египетските власти се справят за часове и отпушват канала. Затварянето на канала вече нанесе щети върху търговията. Светът губи по 400 милиона долара на час. Според данните, спирането на трафика през канала ще струва на глобалната икономика по над 9,6 милиарда дневно. Калкулациите показват, че дневният трафик в посока Запад се оценява на приблизително 5,1 милиарда долара дневно, а този насочен на изток към 4,5 милиарда долара.
Ако приливна вълна не помогне за освобождаването му, ще се наложи да се разтоварят около 20 000 контейнера. Опасения, че доставките на петрол ще бъдат затруднени, доведоха до повишаване на цените с 4% на международните пазари в сряда. През далечната 1967 година пък световно известният български художник Христо Явашев Кристо е имал идеен проект да сбуши зварели Суецкият канал. Той обаче не е реализиран. Въпросът сега е колко дълго трасето ще остане непроходимо, тъй като голямото забавяне би създало сериозни проблеми на спедиторите, забавяйки пратките на стоки и гориво. И всички тези, които в момента търпят подобни загуби, вече се знае, че ще заведат и съдебни искове към фирмата, собственик на контейнеровоза. Така че тепърва тежките дни за тези собственици предстоят, защото ги очакват искове наистина за милиарди долари при тези загуби, които, заради които всъщност всичко се случва. Така е. Благодаря ти много. А сега, уважаеми зрители, продължаваме и с важната тема, свързана с COVID-19 у нас, третата вълна, която казах, вече ще коментираме и в нашето предаване днес. Ето и обобщението от вчера. Няма недостиг на болнични легла в страната, отчитат здравните власти, въпреки че надминахме пиковата 14-дневна заболеваемост от есента. Системата издържа на натоварването. Силистра е една от областите с най-много заразени на 100 000 души, почти 900. Там вече се налага да мислят алтернативни начини за увеличение на леглата. В този фургон в двора на болницата в Силистра след дни ще бъдат настанявани болни с COVID. Леглата в лечебното заведение не достигат. COVID-корпуса от модулен тип ще има място за 50 души. Ще има и 3 реанимационни легла. Най-важното е, че така подсигурено с и медицински газове, вакуум, въздух, кислород. Това е начинът да се обособят инфекциозно болните в една отделна постройка. За трети път в последните 10 дни в Бургас увеличават болничните легла. В момента са заети 96% от наличните. Маските на открито вече са задължителни, а непълнолетни нямат право да са навън след 20 часа. Факта, че ние от началото, края на миналата седмица и началото на тази седмица, първи пресякахме границата от 900 случая на 100 000 заразени за последни 14 дни. За пръв път от началото на епидемията минахме границата от 9000 хоспитализирани. Близо 750 са в тежко състояние. 320 остават свободните разкрити интензивни легла, като поне 2/3 от тях са в столицата. Ако позволим грубо неспазване на мерките, ние имаме възможност, хоризонт, да удвоим 2,5 пъти броя на случаите, броя на приетите, броя на починалите. В момента има тенденция за задържане на заразените около 4000 дневно, но това може да е временно явление. 14-дневната заболеваемост в страната наближава 700. По ръст на смъртните случаи вече сме на второ място в света. Високата смъртност, според председателя на оперативния щаб, се дължи поне отчасти на скритата заболеваемост. Много хора пращат един член от семейството да се тества, който е най-зле, който има нужда от болнично лечение, останалите въобще не се регистрират. Има цели компании, които са по 10-12 човека, това го знам със сигурност. На този етап, според здравния министър, е рано да се преценява, ще се удължават ли мерките. Считаме, че те дават някакъв резултат поради спиране на възможността за такова ексцесивно разпределение и разпространение на заразата. Продължават разговорите за осигуряване на допълнителни количества ваксини. Поставените дози у нас вече са над 401 000. От днес вече е създаден съвета от експерти по акушерство и гинекология. До това решение се стигна заради увеличените случаи на заразени бременни жени. Малко преди 8 с Мария Чернева ще бъдем в COVID-отделението на Пирогов, за да проследим каква е ситуацията там. А веднага след това, в минутите след 8, тук, както вече ви казах, ще бъде главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. За всичко това, което в момента действа като мерки, доколко те са ефективни, до кога ще продължат и планират ли се нови, всичко това малко по-късно в предаването. Отново ви напомням и за анкетата на нашата Facebook страница, където може да задавате и вашите въпроси.
И като казах мерки, големите нехранителни магазини няма да могат да отворят при определени условия, както обеща вчера президентът икономическия министър Лъчезар Борисов. Разхлабването на мерките за нехранителните магазини предизвика гневна реакция от страна на ресторантьорите, които заявиха, че това е дискриминация. Ето за това няколко часа след пресконференцията по нареждане на премиера Борисов, указанията на министъра на икономиката бяха отменени. Новината за разхлабването на мерките зарадва търговци и клиенти днес по обяд. Според мен мерките ги одобрявам, да, някъде работят магазините, но в тези 300 квадрата не мога да си представя, че този асортимент би могъл да се побере. Всъщност още в понеделник някои търговци намериха начин да избегнат ограниченията, като въведоха онлайн търговия и плащане на каса, както и търговия на открито. С новите указания се узаконяваха някои вече съществуващи практики. Министърът на икономиката обяви днес преди обяд, че вече ще могат да работят самостоятелни обекти и магазини за нехранителни стоки в търговските центрове и моловете, до които има директен вход от улица или паркинг. На второ място, магазините, които визираме с нетна търговска площ над 300 квадратни метра, предлагащи нехранителни стоки, могат да продължат своята дейност, като обособят и ограничат по подходящ начин търговска площ, достъпна за клиентите в размер до 300 квадратни метра. Ресторантьорите обаче реагираха гневно на разхлабването на мерките за нехранителните магазини и го определиха като дискриминация. Няма никаква медицинска логика в това решение. Има икономическа. Ами, ако наистина. В момента сме в пика на заразата, в най-големите бройки. В същия този момент се разрешава на определени обекти да работят, намалявайки площа си, но със същия капацитет, с който са работили досега. Тоест, преди са работили на 100% с определени хора, сега намаляват капацитета си, за да стигнат под 300 квадрата и същите хора пак ще влизат вътре, а същото време заведенията са затворени. Ресторантьорите недоумяваха и как така, когато заведенията работят, има изискване да е с 50% от капацитета им, а нехранителните вериги ще започнат работа с намалена търговска площ, но с 100% от клиентите си. В късния следобяд по нареждане на премиера указанията на икономическия министър бяха отменени. Решението е взето с оглед на равнопоставеност между отделните браншове, както и заради краткия срок на предстоящо действие на мерките до края на март. Ето това развитие на нещата вчера предизвика разнопосочни и коментари през деня. Виждам, че такива са в момента и коментарите ви на нашата Facebook страница. На въпроса ни дали се справят властите с кризата в третата вълна. Да видим как върви гласуването до момента, първите 15 минути на нашата анкета. Повечето от вас смятат, че не се справят здравните власти с това. Коментарите в тази посока. Милен Милчев: не се справят не защото са некомпетентни тези, които ги въвеждат, а защото мерките от противоепидемични станаха политически с цел да се угоди на този или онзи бранш. Явно се справят в кавички, смята Георги Георгиев, защото вече нищо не чуваме за сезонните грипове, за други зарази и болести. Има само една болест, саркастично отбелязва той. Станислав Костов: не, трябва да въведат пълен локдаун. Младен Маринов отговаря с палец, най-вероятно това означава да. Така мисли и Пламен Христов: мисля, че да. И малко по-късно отново при обзора на социалните мрежи с Юлия Найва ще погледнем и към вашите коментари в нашата Facebook страница. На този фон 44-тото Народно събрание, което започна работа на 19 април 2017 година, приключи работа. Това Народно събрание е първото, което изкарва мандата си до край от 2009 година насам. Този парламент беше ръководен от двама председатели. В вчерашния последен ден по традиция председателите на парламентарни групи изразиха оценка за мандата на парламента. Вижте. С 487 заседания, 24 от тях извънредни, завърши работата си 44-тото Народно събрание. Депутатите в бурни дебати и размяна на реплики приеха за тези 4 години 520 закона. Закривам 44-тото Народно събрание. В заключителното си обращение от ГЕРБ призоваха за повече единство и по-голям консенсус в следващия парламент. Подчердаха, че няма партия, която да е в състояние да управлява сама след изборите. От първите дни на следващия парламент ГЕРБ ще положи усилия за възстановяването на нормалния диалог, както между партиите, така и между различните институции. Готови сме да подадем ръка и да работим за национално единение, дори и с риск да платим политическата цена за това. Лидерът на социалистите Корнелия Нинова коментира, че едно от достоинствата на БСП в този парламент е, че са останали опозиция.
но обликът на всяко народно събрание се дава от мнозинството. Мнозинството на ГЕРБ и Обединени патриоти официално и плаващите мнозинства с други парламентарни групи неофициално отхвърляха грубо и без аргументи нашите предложения. От Обединени патриоти смятат, че с участието си в това управление са разбили досегашния модел и са показали, че ДПС може да не е политически балансьор. Обединени патриоти не просто участваха във властта, не просто посрещаха предизвикателствата и решаваха едни задачи, които злободневното ежедневие им задава. Ние се опълчихме на инерцията и на натрупаните десетилетия негативни тенденции. Лидерът на ДПС Мустафа Карадайъ и повечето от депутатите му не присъстваха в залата. Той не говори от трибуна, а публикува декларация, в която се посочва, че днес приключва унижението на това народно събрание и че искат да се сложи край на оставането във властта като самоцел, както се случвало през последните 11 години. От партия Воля оцениха присъствието си в 44-тия парламент. С поведението си тук опровергахме всички фалшиви новини за нас, които опонентите ни тиражираха преди 4 години и по време на предизборната кампания, а и след това да и до ден днешен. Показахме на вас и на всички българи, че може да има различни депутати. Председателят на Народното събрание Цвета Караянчева закри последното заседание с благодарност към доброволците в предстоящите избори. Пожела на всички да не забравят, че и след 4 април ще живеят заедно. Нека не забравяме следния цитат от Евангелието на Лука. Всяко царство, разделено против себе си, запустява. И всеки дом, разделен против себе си, пада. По традиция 44-то Народно събрание завърши с обща снимка, този път не на стълбите отпред, а в пленарната зала. И още една тема, която ще разискваме днес в предаването с заместник директора на Българската агенция по безопасност на храните, е това дали може да се очаква поскъпване на агнешкото за Великден. Поне според животновъди от Първомайско това не би трябвало да се случва, а причината е търсенето е започнало още през януари. Повечето производители са започнали да продават и продукцията си още от тогава. Във фермата на Банко Илиев до Първомай се отглеждат над 600 овце. Още след нова година са започнали да приемат заявки за агнешко. От сега до нова година сме продали около 400 агнета. В момента тук има 100 агнета. 40 от тях вече са продадени. В тази ферма продават агнетата на миналогодишните цени. Цената същата като миналата година. Много малко повишение има. Около 20 стотинки. Ние в момента го продавахме на 5 лева на едро, без ДДС-то, и 7 лева на дребно. Мисля, че цената 7 лева трябва да е така и на едро, да има малко повишение, но няма да бъде за в момента. Във фермата обмисля да се насочат основно към отглеждане на овце за мляко, тъй като продажбата на агнете според тях не носи достатъчно приходи. Нашата асоциация мисли да накооперира фермерите и да ги, тя да ги продава, но така целогодишно няма пазар за агнетата. Това е най-големия проблем. Тенденцията за нас е млякото. В млякото са парите, агнешкото няма как да даде толкова много приход. Разчитаме на един Великден. На Великден разчитат и търговците в магазините за месо. Те също не очакват сериозно повишение на цените на агнешкото. Миналогодишната тази годишна разликата между 1-2 лева. Миналата година на колко продавахте килограм? 14 до 15 лева беше. Най-основно се има по една четвъртинка с една дроб сърмичка. Така за агнешка плешка и дроб сърма миналата година Великденската трапеза е излизала между 40 и 50 лева. Толкова се очаква да бъде и сега. А сега от Павлета Терзийска ще разберем и какви са температурите в този час навън за онези от вас, които те първо ще излизат. Добро утро. Добро утро. И тази сутрин е студено. Температурите в по-голямата част от страната отново са отрицателни. В сутрешните часове ще бъде предимно между минус 7 и минус 1 градус. Около нулата ще е само по морския бряг. А към 5 часа най-студено беше отново в Драгоман, минус 6 градуса. Но пък да припомним, че вчера през нощта температурата падна там до минус 12 градуса. В столицата тази сутрин температурата към 5 беше
минус 4 градуса, минус 4 градуса и в Стара Загора, Чирпан и Елхово, а в Казанлък минус 5 градуса, така че с минусови температури започва и днешния ден. А след това какво ще се случи през деня? Облачността вече започна да се разкъсва и да намалява в западната част от страната и днес там ще бъде предимно слънчево, докато на изток ще се задържи все още по-значителна облачността и съответно там тя ще намалее едва към вечерта. Температури по Черноморието днес са между 10 и 11 градуса, но въпреки, че там облачността ще остане по-значителна, съществени валежи днес няма да има. И все пак с по-голяма надежда за топли часове, събота и неделя, нали? Да, можем вече да погледнем и към температурите, които ни очакват тази събота и неделя. От днес след обед започва и така дългоочакваното затопляне в страната и времето навън до края на месеца ще става все по-пролетно. Утре ще има много слънчеви часове, а вятърът ще отслабне в много райони и ще стихне. В събота сутринта все още, обаче температурите ще са около и малко под нулата, но пък след обед ще е между 10 и 15 градуса. В неделя облачността ще е променлива и тогава на отделни места е възможно да превали и слаб дъжд. Но неделя имаме и друго събитие, което не трябва да забравяме. Да. Така. След малко. След малко. В неделя, както спомена ти, на 28 март в 3 часа сутринта трябва да преместим стрелките на часовника с 1 час напред, защото се въвежда лятното часово време. И това изобщо не е добра новина за всички нас, които в понеделник трябва да сме тук на работа, защото ще спим 1 час по-малко. За съжаление, да. Така ще се случат нещата. Но пък ще се изтъмва вече по-късно. Да, ще се радваме на повече време. През деня, да, светло, през това. Част, да. А сега това е ситуацията на Балканите и Европа с предупреждения. Точно така. Някъде. Виждаш, че определено на съвсем малко места днес има издадено предупреждение за опасно време. И то е тук основно при нас на Балканите. Отново в Гърция и в Сърбия има обявен код за по-студено от обичайното време с ниски температури. Като цяло днес на полуострова, да, не само в нашата страна, но и в останалата част от полуострова ще остане по-студено от обичайното. Облачността ще е разкъсана по-значително на източните райони и там на отделни места ще превали и слаб дъжд. Да погледнем към социалните мрежи, защото те изобилстват все още с снежни... Да. Кадри, много снежни кадри и за днес съм ви подбрала снимка на Веселина Банкова. Мисля, че Фейсбук групата беше забелязана в София. Снежна Витоша. Да. Ето виждаме красива снежна картина в планината. Днес в планините, преди обяд, все още на изолирани места, ще превалява слаб сняг, но и там предстои облаците да дадат шанс на слънцето да се покаже, но към следобеда. Ще продължи да духа умерен по билата до силен северозападен вятър. И тук е важно да отбележим, че опасността от лавини извън обработените писти в ски курортите остава висока. Въпреки, че наистина условията за всички любители на зимни спортове са добри в планината, но не бива да се пренебрегва именно и ситуацията с лавините. Да, даваш ми повод отново да напомня на всички вас, които планират именно това събота и неделя, да бъдат внимателни за лавината опасност и изобщо опасностите в планината в този сезон, в който толкова често се сменят и температурите. Ще говорим днес в предаването с директора на Планинската спасителна служба. Ще попитаме и докъде стигна операцията по издирването на изчезналия сноубордист, защото вчера отново тя беше прекратена заради лошите метеорологични условия. Да, продължаваме с така по-планинска тема. Този път градски условия. Градски условия, да. Това е кадрите са от румънският планински курорт Синая в Карпатите. Виждаме как се разхождат кафяви мечки. Най-вероятно те търсят храна и са, нали, дошли от гората. Но именно в този курорт е най-голямата популация на кафяви мечки в северната ни съседка. А знаеш ли, че дори преди години имало и една операция по преместването на около 25 кафяви мечки от града, тъй като са се превърнали в опасна туристическа атракция, защото хората са ги снимали и хранили и съответно това е довело и до голям брой инциденти. И тук мечките се събудиха, има нападение в Смолянско, така че и с такова предупреждение. Да. Да бъдат внимателни, не знаем какво ще може да направи една мечка, която в този момент очевидно търси храна.
И още нещо, с което продължаваме сега. Кадри от изригване на вулкан. Напоследък доста често се случва това и да показвам и такива социалните мрежи. Да, и в този новините. Път от Исландия. Виждаме кадри, на които десетки хора наблюдават изригването на вулкан в Исландия, близо до столицата Рейкявик. Лавата започна да пробива през пукнатина в планината Фагредалсфял, надявам се, че произнесох правилно, в петък вечерта, като това е първото по рода си изригване от повече от 800 години насам. Според експертите са се излели около 300 000 кубически метра лава, но изригването се счита за сравнително малко. Да припомним това през 2010 година обаче, все което пак тогава, да, беше красиви далеч кадри. По... Може да се каже, са тези въпреки всички опасности, които могат да създадат. Сега, разбира се, не е има забрана да се доближава до тази част на вулкана, но виждаш колко много каква атракция представлява за ентусиастите, за хората. Да, има много ентусиасти и наистина. Ето и от дрон такива кадри. Да. Нека с това да приключим. Кратко прекъсване за реклама и спорт. Денят започва в петък. В COVID-зоната борбата за живот от първо лице, директно от Пирогов. Заболеваемост, мерки, вакцинации. В епицентъра на третата вълна главният държавен здравен инспектор, доцент доктор Ангел Кунчев. Почти седмица след началото на акцията в Рила, какво затруднява работата на планинските спасители? Говори директорът на ПСС Емил Нешев. Скритият интернет. Какво се крие в тъмната мрежа? Нови условия за премахване на старите автомобили в София. Ще има ли повече места за паркиране? Здравейте отново, уважаеми зрители. Продължаваме да следим всичко това, което ни коментирате, задавате като въпроси, а и гласувате на нашата Facebook страница в дневната ни анкета, свързана с това какво мислите, дали здравните власти се справят с кризата в третата вълна. Кой се е справил в света, пише Христина Костова, но с нас българите още по-трудно. Всеки има претенции и е недоволен. Справят се много добре, смята Венета Петкова, предвид безотговорното отношение на хората и масовото неспазване на мерките. И с тези две мнения може да унагледим, Юлия, колко са разнопосочни, разбира се, мненията по тази тема. Да. Аз предполагам и по време на участието на доцент Ангел Кунчев още и още въпроси ще изникнат тук на Facebook страницата ни. Пишете ни за всичко, което ви интересува. В следващите няколко минутки нека да погледнем и към темите, които извън COVID-19 продължавате да публикувате в социалните мрежи. И с надеждата, че там здравните, не ами местните и всякакви други власти ще могат да я забележат. То проблемите са обичайни, Хриси, за съжаление. Показваме разкопани улици, ремонт на ремонта и ето една от най-натоварените улици в Разград, която е цъфнала, както казват авторите на този сигнал, заедно с настъпването на пролета. Някои от хората в коментарите, които прочетох, подхождат така с доста чувство за хумор. Казват, нищо не разбирате, това не са водосъбирателни шахти за отводняване, това са преливници. Ако водата по улицата мине 3 см, тогава излишната вода отива в тези шахти. Така, когато вали или се топи снега по улиците, тръгва микроръкичка, която измива добре асфалта. Стана ми ясно най-накрая. Каква е била? Да. Всичко си има обяснение. Знаех си. Това е българският гений. Даже виждаме и арт-инсталация. Виждаме си и хубавата настилка отдолу, която е останала от някога отгоре, асфалта. Всичко е запазено в автентичен вид. Да, абсолютно. Елисавета Тютюндижева е автор на снимките, които сега ви показваме ние. Благодаря ви за тези снимки и за хубавия коментар. Ще го имам предвид, както се казва. Добре. Да продължим нататък. Още нещо от Разград. От Ловеч. Този път е от Ловеч. Между другото, това е нещо, което сме ви показвали. Автогарата в Ловеч, разпадащи се тавани, висящи кабели. Този път сигнала на Христо Монев. Нещо подобно, пак казвам, преди няколко месеца, доколкото се спомням, вече коментирахме в нашето предаване. Показваме ви го отново, защото очевидно, въпреки у нас е публикация, въпреки че и ние обърнахме внимание, нищо не се е променило. Не само висящите кабели, както може да сами да забележите. Изобщо всичко, което виси от тавана, е опасно в този момент.
И аз очевидно... не бих чакала при такива условия там. Ако вали дъжд, хората предполагам, че влизат... Той при един по-силен вятър се представи какво може да се случи. Това точно беше в основата на нашия коментар. Очевидно обаче местната управа все още не е взела мерки, затова отново призоваваме. В крайна сметка това автогара има много хора и във всеки момент би могло да се случи някое нещастие, което не желаем пък тогава да коментираме постфактум. Към следващите сюжети, Борислав Петров, глупава вода няма след големия ремонт на бившата улица Бабаев, пак в Ловеч. Да, хората вероятно си го знаят и тук отново може да кажем ремонт на ремонта. Много популярен израз вече, който придоби общественост. То от видеоклипа, който е публикуван, ясно се вижда, че водата, която се стича, не отива в определените отводнителни шахти. Ето посоката й. Буквално улица в река. Да. Комбинацията е уникална. Сигурно има някакво пак логично обяснение, в кавички може да го кажем, подобно на това, което прочетохме преди малко. Не знаем каква е ситуацията. Надяваме се, че ако все още, особено пък и там нещата са в някаква гаранция, и гаранционен срок, ще бъдат поправени. Бързо преминаваме и към следващия сюжет, за да не остане време всичко да можем да коментираме. Това е в нашата страница, интернет страница на БНТ. Сайта ни, да. Отново улица, как изглежда и то в 21 век. Нещо подобно, дори бих казала, още по-трагично състояние. Жители на Своге сигнализират за лошото състояние на улица Паисий Хилендарски в квартал Спирка Желен. Хората, които сигнализират, пишат на сайта ни bnt.news.bg, че тази улица не е била ремонтирана никога и че явно никога няма и да бъде. Виждате вече в какво състояние, въпреки че дължината е не повече от 300-400 метра, допълват още. Канализация никога не е имало, най-вероятно няма и да има. Водопроводът за последно е подменен преди повече от 40 години. Постоянно има течове и аварии. И въпреки многобройните сигнали, които хората са подавали, нищо към днешна дата не се случва. Затова вече се обръщат и към нас медиите. Ами, и това е български гений, защото може да покажем такива снимки, каквито прави марсохода в момента. Да, подобни да. Са горе-долу, само че тук в нашата планета Земя това се случва. Прескачаме това, защото вече го коментирахме вчера, въпреки че вероятно и днес може да видим същото животинче, поне такива бяха коментарите в социалните сигурно мрежи, за да ви покажем... Трибуните оставени в безпощадността на времето. Дрон Олив публикува тази снимка. Доколкото успявам да разбера, това е на Панчаревското езеро. Ако не ме лъже паметта, и наистина е изоставено с годините нещо, което някога можем да си представим как е изглеждало. Наистина един доста тъжен контекст в този момент. Държавата е абдикирала, пише Тони Зарева, от всичко, което е било създадено и поставено преди това. Толкова от сюжетите в социалните мрежи. Благодаря ти, Юлия. Продължавайте да ни подавате сигнали на нашата Facebook страница, за да може пък нашите репортери също да проверят това, което ви интересува. Към един такъв сигнал продължаваме и сега. Бум на кражбата на катализатори в Пловдив. Сервизите в града не смогват да отремонтират колите. Щетите понякога са за над 1000 лева. Кои модели автомобили са предпочитани от крадците и могат ли собствениците да противодействат? Разказваме сега. Броени дни, след като взима шофьорска книжка, Владислав се изправя пред първото предизвикателство на пътя. Откраднат катализатор. Паля си колата и чувам някакъв зверски шум и се чудя от какво. Добре, че наблизо имаше сервиз. Не подадох сигнал до полицията, но казаха, че това е поредния такъв случай в квартала. Сервизите и търговците на Ауспуси също отчитат бум на кражбите. Но повечето от клиентите им, като Владислав, не подават сигнали в полицията. Категорични са, че никой не е застрахован от кражба. Да не го набележат. Набележат ли го, изгорява. Георги е правил опит да подсили мястото с шини отстрани, но и това не спирало апашите. С диамантия на струна се режи, сваля се за 3-4 минути. След като се свали, може след 15 минути да не съществува вече. Раздробен и смелян. Няма защита на това. Майсторите казват, че крадците набелязват предимно бензинови модели. Оглеждат се за катализатори, които съдържат скъпите в момента роди и паладии.
имат си канали. Интернет много помогна за разпространение на високата цена. Има много обяви, изкупувам катализатор 1000 лева, 2000. А в зависимост от модела, щетите за потърпевшия могат да стигнат до 1700 лева. Не ми излезе много скъпо, около 100 лева, но това е само защото просто закърпиха положението. Тепърва ще трябва да взимаме нов катализатор. От екоинспекцията в Пловдив обясниха, че в района има 3 сертифицирани пункта за изкупуване на катализатори. През миналата година те са проверявани многократно, съвместно с полицията, но не са открити нарушения. И продължаваме с нещо важно за шофьорите. Процедурата за премахване на изоставени автомобили в София вече е в пъти по-бърза. Идва ли края на изоставените с години коли по улиците на Софията, на София? Темата ще коментираме сега с репортера ни Карина Караниотова. Добро утро. Добро утро. И така, Кари, какво се случи като решение в Столичния общински съвет и защо наистина сега ще е по-лесно да се премахват тези автомобили? На 18 март в Столичния общински съвет с пълно мнозинство, което нали е рядкост, се прие намаляване на срока за изтичането на годишния технически преглед. Един автомобил седи на улицата, минават инспекторите, проверяват стикера и забележете вече от 24 месеца, 2 години трябваше да е изтекал този технически преглед. Сега се намалява този срок за 3 месеца. Така че ако ти имаш автомобил, който седи пред блока и 3 месеца не си отишъл на технически преглед, след като ти е изтекла датата, когато е трябвало да го направиш, вече инспектората са в правомощията да ти стикират автомобила с жълта лепенка, което значи, внимание, могат да ме дигнат, след което ти имаш още 3 месеца, значи общо става сега 6 месеца процедурата, доброволно да я преместиш, защото нали знаете, че ако е на частен имот, вече може да си я държиш колата, ако искаш и 10 години. Да, но тротуара не. Но на улицата не. Този проблем всъщност вече доста добре се е решил във всички квартали, където има зелена зона. Дори когато ги въвеждаха зелените зони в Редута и на други места, много коли заминаха и така, защото вече там всеки ден се проверяват колите. Но кварталите, особено тези, които са в момента буферните на зелената зона, ето примерно сега в материала, ще видите квартал Исток, дори там имаше и предложение да стане и там зелена зона, защото се разширява кръга и там, на това място, което съм снимала, даже ми казаха, че идват хора и знаят, че там ще мине акция на инспектората и си ги остават. Ним се занимава. Просто паркират ги там. Някой да им ги махне. Да. Това всъщност е един отпадък. Особено това са автомобили дори на моменти без двигатели. Ето виждаме от 2009 година, когато е процедурата, до 2021 година са принудително преместени 2180, а доброволно преместени, вижте колко много, 11251. Това значи, че все пак, когато се получи стикър, има много хора, които искат да си вземат тези 200-300 лева пък за скрап, защото в днешно време... Не е лошо, да. Защото пък някой трябва да ги губи. Нека да видим репортажа, който ти засне с още подробности по темата. Процедурата за премахване на изоставени автомобили в София вече е в пъти по-бърза. Освен, че националната уредба е променена и сроковете са по-кратки, промяната беше подкрепена и от всички в Столичния общински съвет и така общинската наредба също вече е уеднаквена с всички новости. Целта е една – освобождаване на столичните улици от стотиците изоставени автомобили, гниещи на общински терени и освобождаване на места за паркиране. От 8 януари е променена наредбата за излезите от употреба моторни превозни средства, която е приета с постановление на Министерски съвет. Вече автомобили, които не са минавали повече от 3 месеца, годишен технически преглед от определената за това дата, се смята за излезе от употреба. Допреди тази промяна този срок беше 2 години. Така работа не само на инспектората и на районните администрации, които са водещи в тази процедура, така ще бъдат вдигани повече автомобили и работа ще бъде по-ефективна и по-ефикасна. Екипа на инспектората тези дни е в квартал Хаджи Димитър. Този автомобил стои паркиран на улица Магга Хан с години. Сега дойде и неговият ред и на колата беше залепен стикер. След поставянето му вече тече 3-месечен срок за доброволно премахване. Имало е предложение и този срок да бъде намален на 1 месец, но е отхвърлено.
От тук нататък с поставянето на стикер предписание започва да тече 3-месечният срок, в който собственикът или упълномощено от него лице трябва да премести този автомобил в частен имот или да го предаде на площадка за временно съхраняване. Ако не изпълни доброволно предписанието, кметът на района ще издаде заповед и когато тя влезе в сила, този автомобил ще бъде вдигнат от фирмата, с която Столична община има сключен договор. След като автомобилът бъде репатриран на специализиран паркинг, той ще престои още 15 дни там и чак след това ще бъде предаден за скрап. На тротуара на булевард Самоков в квартал Изток има десетки автомобили, които са излезли от употреба и вече са стикирани. Кога ги стикираха автомобилите? Мисля, че малко след нова година беше. Те онзи ден минаха тук, казах, че имат някаква акция, са постали нагоре. Вика, другата седмица, вика, ще идваме да ги дигаме и тия. Вика, хай ги тук са си. Автомобилите все още не са репатрирани. Районната администрация не е издала заповед за премахването им, защото се изчаква 14-дневния срок за обжалване на приетите на 18 март от Общинския съвет нови правила в уредбата за старите автомобили. Така премахването им ще стане в началото на следващия месец. Има ли възможност собственик да обжалва такова решение, Кари, с това да завършим, ако получи такова предупреждение за премахване? Не, той просто трябва да си махне автомобила. Той няма какво да обжалва, но само да кажем, че понеже в България много сме свикнали да мрънкаме, пред моя блок има 20 такива коли, съдат от години. Ами ако има, просто изпратете жалба до вашия районен кмет и той според новите правила е длъжен в срок от един месец да разгледа жалбата и да предприеме някакви действия за тези така наречени трошки. Добре. С това приключваме. Обърнете внимание кога ви стекал стикера за технически преглед, за да не попаднете в такава ситуация. Новините в 7 сега. Здравейте отново, уважаеми зрители. Погледи към нашата анкета и всичко, което ни пишете до този час. Питаме ви, заболеваемост, мерки, вакцинации, справят ли се властите с кризата в третата вълна? Да видим как върви гласуването до този момент, час след като публикувахме и анкетата ни. 51 от вас смятат, че не се справят властите. 23 са на друго мнение. Да погледнем и към част от коментарите ви на тази тема. Венета Петкова справят се много добре предвид безотговорното отношение на хората и масовото неспазване на мерките маски, дистанция, карантина. Според мен не са ефикасни мерките, смята Дори Тодорова. Повечето хора, правейки тест, след това обикалят магазините, за да се запасят с продукти за карантината, като по този начин разнасят зараза. Казусите, които ние публикувате, въпросите, които задавате, ще попитаме и ние малко по-късно държавния главен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, който ще бъде мой гост в минутите след 8. Третата вълна на COVID се оказа доста по-тежка, но пък би трябвало и болниците и лекарите да са и по-добре подготвени за нея. Сега ще влезем в едно COVID отделение и ще се опитаме да разберем как се справят лекарите там. Мария Чернева е пред Прогов. Добро утро, Мария. Какво ще направиш и какво ще ни покажеш ти днес? Добро утро! След малко ще се качим на последните етажи на Пирогов и да, може да се каже, че Пирогов е пълен догоре с COVID отделения. От всичките 11 етажа на Пирогов само две не са отстъпили пред COVID отделението. Хирургията и ортопедията, но скоро и ортопедията ще бъде преместена и там леглата ще бъдат освободени за болни с COVID. Точно в момента става нощната смяна, предава дежурството си на дневната, така че малко ще трябва да изчакаме. Ще се видим след 20 минути. Да. При твоя готовност, веднага отново, разбира се, ще те включим малко по-късно, Мария Чернева, за да видим наистина отвътре как се справя най-голямата спешна болница в страната, на която и се наложи да бъде и изключително товарена с тежки случаи на COVID-19. Сега обаче към друга тема, която следим, която за съжаление се оказа изключително актуална в последните дни заради изчезването на сноубордист под лавина.
Тук е Емил Нешев, директор на Планинската спасителна служба. Здравейте, добро утро. Добро утро. Да започнем именно с този инцидент. Вчера отново акцията по издирването не беше успешна. Какво затруднява всичко това? Основното, което ни затруднява в момента, е липсата на каквато и да е точна информация, която да ни отведе до някакво конкретно място. Информацията, която имаме, е последното местонахождение и то предполагаемо. Оттам нататък всичко останало е гадаене. В общи линии стреляме на сляпо. Опитваме се да предугадиме или да предвидиме какво точно може да се е случило, въпреки че практиката показва, че обикновено не можем да предугадиме какво се случва, какво се е случвало всъщност. Всички мерки, които и действия, които можеше да се вземат още в първите минути, след като получихме сигнала, са взети, претърсени са всички възможни райони, включително и невъзможни, не дават никакъв резултат. За съжаление, има и такива случаи в планината. Няма как да ни ви попитам и това. За съжаление, вече няма и никакъв шанс да бъде открит жив. Така ли? Нека да говорим, че шансовете са минимални. За сега толкова може да кажем, но наистина са много малки. Този случай всъщност ни дава повод да зададем отново важни въпроси с надеждата, че отново нашите зрители ще ни чуят и ще бъдат по-внимателни в планината. Като за начало, по-самоуверени ли тръгват и скиори, и сноубордисти? Като цяло има такъв момент. Забелязва се такава самоувереност. В някои случаи и надценяване на собствените възможности, понякога и надценяване на и подценяване на ситуацията в планината, което всъщност са и основните причини за такива инциденти в планината. За съжаление, съществуват тези проблеми. Колкото и да говорим, хората ги подценяват, но трябва да кажем, че се случва и понякога инцидентно да се променят нещата. Може би в този случай конкретен точно нещо такова се е случило, понеже около 15 часа, когато се случат събитията, има рязка промяна в атмосферните условия, нищо чудно да става дума и за загубване. Тук е момента да спомена и липсата или пък недостатъчното маркировка на пистите и обезопасителните мрежи, които биха могли да помогнат в такава ситуация, но това са предположения. Отговорност на кого са тези неща, които казвате? Този, който стопанисва ски пистите, защото според мен е редно да гледаме на изгубения и в случая като клиент на ски зоната. Тоест, ски зоната би трябвало да има ангажимент към всички възможни рискове, които биха могли да застрашат всеки пребиваващ в ски зоната. Това са техни клиенти в крайна сметка. И могат още да направят за тяхната безопасност. Винаги може да се направи повече и повече и повече за тяхната безопасност. Всъщност това е и целта на споменаването на този проблем, защото безопасността на хората е на първо място, според мен. Всичко останало е на втори план. Естествено. Особено когато става дума за подобни, както казвате, понякога е абсолютно случайни и нелепи инциденти, загубване в планината, ако могат да бъдат предотвратени, трябва да бъде направено всичко възможно. Какво означава обаче да си добре екипиран? В зимната планина сме говорили десетки, стотици пъти, вероятно, че е редно да се ходи с лавинна екипировка, тъй като лавините са една опасност абсолютно реална във всеки един момент, особено в моментите, в които излизаш извън пистата. В този конкретен случай, доколкото разбираме, момчето е било, не е било такъв тип карач, който да кара извън пистите, но винаги се случва да се наложи да излезе извън пистите, дори и по повод загубване. Дори и да нямаш такава екипировка лавинна, е много по-лесно, вероятно, да се снабдиме с такива рекопластинки, които са рекоотражатели, с които също лесно може да се достигне до евентуален пострадал, затрупан в лавина или просто загубен. Те вече се намират на българския пазар. Да не говорим, че така сериозните фирми, производители на екипировка за зимната планина, предлагат такава екипировка с градени такива пластини. Ние вчера използвахме и рекодетектор, за да търсиме в случая, но за съжаление никакъв резултат.
Чисто технически, можете ли да ни обясните как става локализирането? В случая беше с мобилен телефон, доколкото разбрахме или не? Да, опитахме се да търсим всъщност мобилния телефон на пострадалия. Закона ни дава възможност да търсим информация от мобилните оператори чрез Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението към Министерство на вътрешните работи. Може би още в самото начало пуснахме такова искане. Получихме незабавно отговор от мобилните оператори. Сега е момента да кажа, че всъщност винаги сме работили добре с мобилните оператори чрез Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението, но има и частни случаи, какъвто е този, в който това няма как да ни помогне. Обяснявам защо. В планински условия доста често мобилните телефони нямат добър обхват. В конкретния случай една единствена клетка на мобилен оператор беше в комуникация с телефона на изгубения, но една клетка не е достатъчна да се направи триангулация и да се даде точка с точните координати на телефона, което всъщност е целта. Това, което ние получихме като информация, и то няма как да получим друго, е координатите на мобилната клетка, азимута на сигнала, който излъчва антената и ширината на тази лента. Тоест съвсем някакъв ориентир. Съвсем ориентир, защото става дума за една площ на практика от порядъка на 30-40 квадратни километра, което в планински условия буквално означава да търсиш игла в копасено. Още повече при тежки лавиноопасни условия, които застрашават във всеки един момент спасителите на терен. А вие, спасителите, буквално се надпреварвате с времето. Тогава има ли начин, дори чисто технически, ваше оборудване, което да помогне за издирването на хора? Има такива устройства. И в Европа, и в света като цяло се използват такива устройства, които, за съжаление, са безкрайно скъпи и бюджета, с който разполага планинска служба, е абсолютно недостатъчен за закупуване на такава техника. Колко е? Ами, цената може да варира от 150-200 хиляди лева до към 500 хиляди евро без ДДС. Доста скъпа, наистина. Доста скъпа техника, но това е толкова специализирана техника, която може да се използва не само в планински условия. Това е техника, с която може да се търсят пострадали при земетресения, при най-различен вид бедствия, свлачища, наводнения и къде ли още не е. И може би, ако се погледне от гледна точка на държавата, т.е. ако има едно устройство в държавата такова и то да планинските спасители да имат достъп до такава апаратура, би било абсолютно достатъчно. Смятам, че... Какво представлява то? Как се използва? Трудно ми е да ви говоря в технически смисъл какво трябва точно ли да представлява. Трябва да има хеликоптер тогава, така да ви попитам? Може да е на хеликоптер, но може и да не е на хеликоптер. Може да е в раницата на спасител и с една антена да се сканира склона или пък терена, който искаме да проследиме, за наличието на сигнал от GSM телефон. Така че има какво да се направи. За съжаление, обаче всичко струва пари. И сега да ви попитам и за хеликоптера, защото и той струва пари. За него говорим. Докъде стигна всичко? Ами, това, което всички знаят към момента, е това, което и ние знаем, че се очаква един хеликоптер да се появи в България, може би 2023 година, но за сега той е доста далеч от нас. Към момента ние не разчитаме на хеликоптер, тъй като няма такъв. В много редки случаи бихме могли да разчитаме на военен хеликоптер, но това наистина са много редки случаи. Военните хеликоптери са големи, скъпи, не могат да изпълнят такива мисии, каквито би трябвало да изпълнява един спасителен хеликоптер. Така че това наистина е само в много редки случаи може да се използва тази техника. Не знам дали често си даваме сметка какъв риск поемат вие всъщност и доброволците, когато тръгнете да издирвате дадени хора. Как се взима решение, кога една операция да бъде прекратена, кога да започне отново? Рискувате ли твърде много понякога? Повярвайте ми, много е трудно взимането на решение да спреш акцията в някакъв момент и то е обикновено на базата на преценка на риска. Когато сме наясно какво правиме, когато знаем, че можем да си позволим един риск, ние ще продължим да работим. Както беше и последните дни, ако така следите какво се случва в планината, имаше дни, в които беше прекалено рисковано и безмислено да рискуваме толкова хора на терен, но във всеки един момент, в който е удобно да влеземе в терен и безопасно, ние го правиме.
Да поговорим на финала на нашия разговор и за това, което сега нашите зрители е важно да знаят, ако решат тези дни да са в планината. Остава ли тя рискова от гледна точка на лавини? И кои планини? Има ли по-рискови планини за лавини? Най-рисковите планини са подценените планини. Подцениш ли ситуацията в планината, условията в планината, попадаш в рискова ситуация. Така че винаги трябва да бъдем готови за това, което ни очаква в планината, а ние може да сме готови тогава, когато се информираме. И освен това, знаеме за какво става въпрос. Като цяло, прогнозата е за затопляне на времето в следващите няколко дни, което автоматично означава повишаване на лавинната опасност и допълнителни рискове. Така че всеки, който излиза в планината, е хубаво много добре да следи какво се случва в планината, какви са прогнозите, какви са опасностите, които това може да предизвика и да си даде ясна сметка дали си струва да рискуваш в момента. Има ли външни признаци, по които може да прецени един скиор сноубордист, че се задава лавина и че е толкова опасно? Тоест, че условията стават по-лавина опасни, разбира се. Рязкото затопляне на времето е един такъв фактор. Бурен, силен вятър също е такъв фактор. Особено при нова снежна покривка, когато тя е по-голяма, както е последните дни всъщност. Тези три фактора веднага трябва да светнат червена лампичка на всеки, който излиза във високата планина и си прави сметката да излиза извън пистите. Просто някой това е минало там, вече е по-безопасно. Вярно ли е това? Откъде? Ако някой застане, каже, вече мина, някой вече е минал преди мен. Не, това е абсолютна грешка, защото час преди моето минаване, ако някой е минал, той е бил в различни условия. Един час по-късно условията вече са много различни. Повече ли са инцидентите в планината и това да приключим тази зима, ако можем да правим такава равносметка? Струва ми се, че са повече, да. За съжаление. Както акции, така и въобще като инциденти в планината ми се струва, че са повече. Благодаря ви за този разговор. И аз ви надявам се наистина на повече бдителност и неподценяване на хората, които те първо също ще бъдат в планината, за да не се налага да обсъждаме подобни тежки теми в нашото студио. Благодаря аз. Кратко прекъсване, останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Сега ще ви разкажем за една опасна тенденция, която набира популярност сред децата и младите хора. Става дума за употребата на така наречения райски газ, който предизвика краткотрайна еуфория и дори халюцинации. Продължителността на този ефект е около 2 до 3 минути, но при продължителна употреба може да нанесе много увреждания, особено на подрастващите. Този газ се използва в медицината при анестезия. Може да видите тези малки капсули в други столични паркове. Забелязах, че от известно време има такива патрончета, както ги наричат децата, навсякъде, особено около пейките, около кошчетата за буклук. Райският газ се използва в медицината, а малките флакончета с него имат приложение и в сладкарството. Поставят се на различни видове шприцове. Употребяват се обаче не само в украсата на торти. Това е така наречения наркотик на бедните, не защото е точно за бедни, а защото е много лесно достъпен, много ефтин. Намираме обяви за продажба на капсули райски газ в известен сайт за търговия. Струват между 70 стотинки и 1 лев за брой. Питаме продавач дали капсулите са тези, от които ти става забавно. Той потвърждава и уверява, че са най-силните. На въпрос дали има някаква опасност от употребата, продавачът ни убеждава, че не е вредно. Специалистите обаче са на друго мнение. Нищо, което повлиява мозъка и въобще някоя функция на организма, не може да е безопасно. И опасността, която може да предизвика това, е да настъпи едно задушаване, тъй като се измества кислорода от белия дроб и се замества с този райски газ. Също така е установено, че при продължителна употреба може да доведе до абстиненция, до пристрастяване. Райския газ фактически унищожава витамин B12 в тялото им, който е абсолютно необходим за нервната система. И има даже случаи с хора, които са имали там парализи, гърчове, всякакви такива работи, защото са прекалявали. В действителност, продажбата на тези капсули не е нелегална, но има европейски страни, които вече обръщат внимание на проблема. Една френска депутатка от Северна Франция, която е установила, че този проблем вече е доста голям за техния регион, ще предложи на парламента във Франция просто тези патрончета зарядни да не се продават свободно на малолетни.
Капсулите обаче у нас все още са достъпни свободно и в търговската мрежа. От Агенцията по лекарствата съобщиха за посвета и у нас, че когато става въпрос за медицински цели, райският газ не е разрешен за свободна продажба в аптеките, нито онлайн, защото може да се прилага само от лекари със специално оборудване. И за още една опасна тенденция, изобщо за опасностите, които дебнат в интернет пространството, ще говорим в следващите минути. Курсант от Националния военен университет проникна в така наречената Darknet, използвайки уменията си да не бъде проследен, и създаде филм, който ще влезе в учебната програма по предмета национална сигурност. Той е на пряката ни линия. Това е старшина Геннадий Димитров. Добро утро, господин Димитров. Здравейте. А тук в студиото ще коментираме темата с Мирослав Стефанов, който е председател на Българската асоциация по киберсигурност. Добро утро и на вас. Добро утро. Точно преди малко с вас това си коментирахме за етичните хакери. Та какво представлявате и вие всъщност една крачка пред останалите ли сте съзнания? Не, това е един международен сертификат, сертифициран етичен хакер. Те са всъщност няколко, но един от тях е, че можеш да правиш съответни тестове, дали дадена система е окей, как може да се влезне, да се проникне и да дадеш предписание. В същото време, други хора същите тези методи, инструменти ги използват, за да може да правят тези, както се казва, злоумия. И се събирате в Darknet, така ли да го унагледим? Какво представлява тази мрежа? Значи, никой не се събира в Darknet. Аз, както ви казах, нали, това е с определени цели. Darknet, по принцип, това е както интернет, има различни сървъри, през които има сложени ни сайтови, хората влизат и ги посещават. Само, че в, да кажем, в Darknet вътре се влизат чрез определени браузери и вече се достигат същите такива сайтови, които седят по някакви сървъри, но да кажем, там е с... не може всеки така да влезе свободно. Първото, което и второто, не е толкова безопасно за хората, които го правят. Старшина Димитров, вие сте влязли в Darknet. Как се случи това? Това се случи заради това, че исках да направя едно филмче за тъмната мрежа, тъй като предполага... Докато възстановим връзката, защото наистина един експеримент, който си заслужава да, на който си заслужава да обърнем вниманието, но ще се върнем към старшина Димитров веднага след като възстановим връзката с него. Да продължим тогава от там, където ви прекъснах, за опасността. Защо е толкова опасно там? Ами, по принцип, ако човек директно влезне от неговото IP, това е адреса, който му е дарен от доставчика, там наистина има хора, които нямат добри намерения, да ги кажем. И когато ви виждат вашето IP, те могат да ви локализират, оттам нататък да сканират за различни уязвимости, дали сте у вас или на работа, и след това по различен начин могат да проникнат вътре в вашата мрежа. Оттам нататък да вземат вашия компютър под контрол. Ако отидете на работа с него, вече ще бъдете в офиса ви, както се казва. И оттам нататък, знаете, различни последствия могат да станат. Тогава, защо се използва? Какво е различното в тези сайтове? Какво предлагат те? По принцип, Darknet е замислен преди доста време, за да може, когато има различни режими, които хората не могат да комуникират от, да кажем, стената отвънка или от границата, да могат да се свързват, да изпращат различни послания. Тъй като, както казахме, се влиза с различни специални браузери, тулови, за да може да достигнеш до някъде, да прочетеш нещо или да напишеш нещо, което е, да кажем, против режима или да дареш някаква информация някъде. Като вид протест, като нещо хубаво, т.е. някаква алтернатива, да кажем, е било създадено. С добри намерения. Това е гледната точка за добрите намерения. Но да, тъй като това е нещо затворено, определени хора влизат и както и в интернета, който ние използваме, така да го кажем, има хора, които правят сайтове, когато ги посетиш, те да влизат по същия начин, там е по-свободно, защото няма никакъв контрол. Докато тук има някакъв контрол, там няма. Прави си един сайт, слагаш го, пишеш каквото си искаш, продаваш каквото си искаш. И оттам вече тръгва това, че, нали, е опасно. Да? Защото всеки
е намерил някакъв начин, особено сега онлайн. Това е така, той си има статистики. Преди така миналата година, да кажем, да не затворят учениците, да тръгнат онлайн, повече хора да почнат да работят от вкъщи. По-малко хора от България влизаха в, да кажем, в тази Darknet. От тогава насам има едно увеличаване, да не кажа 100%, в което говорим специално за България, влизат вътре. Да се върнем отново към старшина Димитров. Надявам се, че се чуваме и виждаме добре. Попитах ви как вие лично успяхте да влезете в Darknet и какво видяхте там всъщност. Разкажете ни за филма, който създадохте. Филма, който създадах, е с цел информация за моите курсанти, нашите курсанти, нашите студенти. Там какво видях? Видях различни сайтове, които не са общо достъпни в интернет. Сайтове за продажба на различни стоки, които не смятам, че е нужно да коментирам в ефира. Има ли герой вашия филм? За какво разказвате в него? В него разказвам за това какви са опасностите и какво се крие в тъмната мрежа. Има ли хора, които са попаднали в този капан, пострадали лично? Ами не мога да кажа дали са попадали съвсем случайно, тъй като в тъмната мрежа не може да попадне случайно. Там влизаш с определени браузъри и това няма как да стане просто като си търсиш нещо в Google, например. А лесно ли става тогава, така да ви попитам, колко време ви отне да се внедрите, ако мога да използвам този израз? Ами то не е внедряване, то е просто използване, пак казвам, на специализирана маршрутизираща система. И така влязах там, реших да проверя някои от основните сайтове, където то си има специална библиотека за такива. И така влязах в тези сайтове, които показахте преди малко. Господин Стефанов, можеш ли да останеш скрит там по някаква форма? Анонимен? Значи, както и в нашия интернет, който използваме, така и в Darknet също можеш да останеш анонимен. Вече има доста тулове, да ги кажем, или процеси, с които можеш да използваш, така че да се прикриеш номера там. Това е IP, което имаш, твоя адрес, това трябва да прикриеш. По такъв начин да станеш анонимен. Той дали влизаш там и оставаш анонимен, или дали когато някой злонамерен прави такива хакове, да ги кажем хакер, той също трябва да се пази. Той ги предлага същите тези средства спрямо жертвите. Там се предлагат всякакви нелегални стоки, наркотици, оръжие, фалшиви пари, документи. Безкрайни ли са възможностите на тази мрежа? Както казахме, там няма контрол, докато, да кажем, в другия Google все пак, които сайтове се индексират, тях се показват. Но там, да не забравяме, че също има и Deep Web, както се казва. Това са сайтове, които някой ги е качал без да са индексирани, или различни други много интересни, като също може да намериш медицински картони или нещо друго на хора. Но в Darknet, като казахме вече за няколко пъти, се влиза с определени браузери. Това е вместо да си Internet Explorer или Chrome да се инсталираш, инсталираш друг вид. Те са няколко такива мрежи, не само през Tor. И по този начин влизаш. Оттам нататък можеш да правиш каквото си искаш. Да пишеш по форуми, да качваш, да теглиш, да плащаш, да взимаш. Вече каквото и като един бит пазар става. Всеки продава. Можеш да си купиш, примерно, ако искаш да направиш DDoS атака на някой, плаща си, хората почват DDoS атака, когато имаме един електронен магазин. И да кажем по Коледа или Разпети петък, извинявам се за там то Черен петък, да. Когато най-много се търгува, в следващия момент да кажеш, ери, кой си сайт, искам, нали, примерно цял ден да не работи. И се почва една атака срещу него, да паднат сервисите, по този начин да ни конкуренцията да не работи. Може да поръчваш такива работи, да. Старшина Димитров, вече казах, че и вашия експеримент и филм ще бъде използван и за да бъде като част от обучението по национална сигурност. Това означава ли, че едно от предизвикателствата, с които трябва да се справят и специалистите в тази посока, е и възможност там да има и терористична дейност някаква? Чуваме ли се? Старшина Димитров?
Може ли да повторите въпроса? Да, питам ви, тъй като ще бъде част от обучението по национална сигурност, защо, с какво ще помогне и що се отнася до националната сигурност и, например, противодействието на тероризма? Има ли връзка? С какво ще помогне? Може би ще помогне с това, че няма да има нужда хората сами да влизат в тази мрежа, а ще могат да погледнат какво има нагледно чрез моето филмче. Добре, а благодаря ви за това включване в деня започва. Господин Стефанов, това ли е основното предизвикателство, като говорим за киберпрестъпност и противодействие на киберпрестъпността? Не, там е една част от това, че можеш да обмениш някаква информация, да платиш за нещо, да купиш нещо, да поръчаш нещо. Но реално в нашето ежедневие с нашите действия хората са правят така, че фирмите, в които работят или институциите, ги правят уязвими на тези хакерски атаки. Има ли за разкрито престъпление? Как да кажа, как работят службите в момента, след като е толкова вече и по-популярно, набива популярност? Значи в България има един закон за киберсигурност. Към него има една наредба за минималните изисквания за мрежовата инфраструктура. И хората, фирмите, казвам институциите, те трябва да ги спазят. Там са написани точно какво трябва да направиш като процедура и правила, за да може да не се случват тези хакове, тези изтичани на нашите данни, да ги кажем, лични или някакви други, които все пак имаме закон и за GDPR и така. Винаги ли хакерите обаче, онези, които са в Darknet, са крачка напред пред службите? Ами по принцип хакерите винаги са крачка напред, защото те трябва да изпреварят технологиите, които ги има, дадената процедура, както е направена, разписана, за да може те да проникнат. Затова има различни... Ето има една атака, примерно social engineering, преоблича се като някакъв, отиваш, взимаш, влизаш, правиш, получаваш повече информация от жертвата и следващия момент, нали, за да можеш да влезеш, да го атакуваш. Да се надяваме, че и службите ще бъдат достатъчно и добре подготвени, за да противодействат на подобни неща, а пък и да се надяваме, че по-малко хора ще се възползват от тази тъмна страна на интернет пространството, което иначе наистина е безкрайно. Благодаря ви много за този коментар в нашето предаване. А сега, уважаеми зрители, продължаваме с нещо, което вчера в предаването ви разказахме. За това, че свинекомплексите в Русенско и Силистренско търпят загуби за така наречения диамантен печат, който не им позволява да продават месо в други държави в Европейския съюз, тъй като в региона е имало африканска чума по свинете. Сега за това ще говорим и с доцент доктор Цвятко Александров, заместник изпълнителен директор на Българската агенция по безопасност на храните. Добро утро! Какво може да се направи за бизнеса на свиневъдите? Добро утро и на зрителите на БНТ. Действително, диамантен печат така оказва, се оказва проблем за българското свиневъдство и българската индустрия. Факт е, че с диамантен печат единствено може да се продава тук на територията на Република България. Агенцията по храните работи по това всички свиневъдни обекти на територията на страната и на първо място големите индустриални комплекси този печат да отпадне. И те да могат свободно да търгуват на европейския пазар, както и у нас. Кога може това да се случи? Първата крачка вече е направена. Част от рестрикциите отпаднаха за определени територии на страната. Така, където са и водещи свинекомплекси. Вчера агенцията отново е направила запитване до Европейската комисия за всички останали свинекомплекси без изключение, които да бъдат извадени от тези територии, попадащи в част 3 на решение 709 от 2014 година, което определя именно този диамантен печат. Така че смятам, че рестрикциите тук до месеци ще имаме някакво развитие и за останалите свинекомплекси. Това е добрата новина, която получават всички производители в Русенско и Силистренско, но нещо друго, което също ги притеснява е, че в останалите така региони на страната в България отказва да купува тяхната продукция поради някакво притеснение. Кажете ни, безопасна за консумация ли е това месо?
Месото от всички свинени комплекси в България напълно безопасно и с изключително високо качество. Още повече тия свинени комплекси, които попадат в част 3 на това решение, те изключително много подобриха и мерки за биосигурност. Това е изключително качествено месо, от което никой не следва да се опасява. Което свободно така има достъп до цялата територия на страната. Имам, помним всички, надявам се, наистина каква епидемия беше това с африканската чума по свинете. В момента има ли такава опасност някъде? Могат или трябват някаква превенция да прилагат хората, които се занимават с това? Африканската чума, знаете, северната съседка така е ендемично, почти ендемично, с много огнища. Цялата територия на Румъния попада в част 3. Заплаката е огромна, но смятам, че като цяло България, така българската агенция съвместно с индустрията показва много силен и стриктен контрол по отношение на недопускането на това опасно заболяване и въвеждането на нови рестрикции. Тук е нашата основна задача за всички да не допускаме това заболяване да продължи да се разпространява у нас. И тук и обръщам внимание, че месо от африканска чума, то африканската чума не е зооноза, не е опасна за здравето на човека, единствено за свиневъдството и икономиката. Да поговорим и за това какви са очакванията преди Великден. Може ли да се надяваме цените на агнешкото да останат поне на същите нива, каквито са в момента, или отново ще станем свидетели на покачване традиционно? Тук не мога да коментирам. А имате ли някакви сигнали, свързани с това вече да се изкупува някакво месо? Следите ли, имате ли такива проверки за качеството по магазините на агнешко? Пак тук не е моят ресор. Аз така отговарям за здравеопазване на животните, но Българската агенция по безопасност на храните, специално дирекцията по контрол на храни, извършва изключително така качествен контрол на всички търговски вариги, магазини, така по отношение на продукцията, животинската продукция. Да, благодаря ви много за този разговор в деня започва. Разбира се, тепърва и в дните преди Великден ще следим тази тема. Отново поглед към нашата анкета на страницата ни. Деня започва. Днес ви питаме заболеваемост, мерки, вакцинации и справят ли се властите с кризата в третата вълна. На този въпрос ще отговори малко по-късно в нашето предаване и доцент Ангел Кунчев. Да видим как върви гласуването до момента. Защото поне, що се отнася до мненията, те са доста разнопосочни. Някои от вас смятат, че се справят здравните власти, и други смятат, че това не е съвсем така. Добре, по-късно ще видим гласуването, очевидно, в Facebook страницата ни. Така или иначе сме в разгара на третата вълна. Очакванията бяха здравната система да е доста по-подготвена в този един момент и да се даде възможност наистина и на лекарите, и на медицинския персонал, особено в големите болници, да се справят с ситуацията. И така, надяваме се вече, че нашия екип в едно от COVID-отделенията на Пирогов, Мария Чернева, включваме отново. Здравей, Мария! Здравейте! Намираме се на 9-ти етаж на Пирогов. Всъщност, целият етаж е превърнат в COVID-отделение. Така и на долния етаж друго отделение, и на горния. От всичките 11 етажа само две отделения не са COVID, това са хирургите и ортопедията, но както ви казах, скоро и ортопедията ще отстъпи етажа си за COVID пациенти. Тук на етажа има 10 стаи, 37 легла, включително и тези в коридора. Препълнено е, както виждате. Всъщност тези в пациентите в коридора са пред изписване и нямат нужда от кислород. Днес най-вероятно ще си бъдат вкъщи, затова седат така в коридора. Тук ще ви представя лекарите, които са на смяна. Доктор Бахарова ръководи днешния екип. Дневната смяна, нали така? Добро утро. Здравейте. Здравейте. Как мина нощната смяна? Ами обичайно, горе-долу спокойно може да кажем, с изключение на това, че имахме един екзитус, една пациентка много възрастна и много вредена почина. И колегата Странджев цяла нощ се е опитвал да помогне, но по някой път знаете, че изходите са такива. Да, за съжаление. Доктор Бахаров е експерт, специалист, кардиолог и вътрешни болести. Как стана така, че се преквалифицирахте и ръководите COVID-отделение? Ами
Нямахме избор, като почнаха да се покачват толкова много случаите, особено от октомври месец насам. Всички се включихме в тая борба, просто нямаше как. Много колеги се разболяха, общо взето излязаха от строя. Това беше още в началото на октомври. И сега виждате какво става. Сега всички така работим. Ето, той е специализант по ортопедия и травматология, доктор Странджев. Той е специализант по неврохирургия, доктор Дурльов. Да представя другата част от екипа. Старшата ни сестра, ръководител на клиниката. Тя е, това е лявата и дясната ръка в момента в клиниката, защото от нея всичко се доставя, тя всичко прави. Сестра Иванова. Това е рехабилитаторът ни Бойка Алексиева. И нов член от екип от за COVID отделение, но ще поговорим за това след малко. Да ни кажете какво предстои тук. Това са ни медицинските сестри, Сашка и Ани. Здравейте. Ани е на 23 години, току-що завършила пресна. Така, кажете какво следва от тук нататък. Предадахте си пациентите. Какво подготвяте? Ето се зареждат банките, които тук тъчат антибиотици и всякакъв вид лекарства за пациентите, които сега ще бъдат включени по стаите. Просто първо ги зареждаме. Отвънка ще видите има колко много банки имаме. Вижте какво става тук. Да. Вижте, клиниката ни е абсолютно пълна. Да. 37 пациенти, 37 легла. Да. Общо взето чакаме някой да изпишем и веднага си вземем. Това ще успеете ли? За колко време ще трябва да ги сложите? Трябва да ги направим и тези неща. Просто пациентите разчитат на нас. Да. Така че... Какво има включено тук? Какви медикаменти? Това, най-общо, което е назначено от интерниста на етажа, ние съответно си го поставяме в банките, това, което трябва да бъде поставено. И така. Всяко назначение се прави. Да. Доктор Бахарова, имате ли от всички медикаменти, които са ви нужни? Да. Достатъчни количества? Абсолютно. До сега не сме имали проблем. Кажете, вие все пак от доста време сте в това отделение, ръководите. Какво се промениха ли се нещата във вашите протоколи и разбинирането ви за болестта? Значи той протокол се поставя от ръководството на болницата и от по-висшестоящите съответно колеги. Ние го изпълняваме, като си позволяваме своеволия, разбира се, в такъв смисъл, когато се налага нещо спешно да се случи. Но ние станахме, вече така се стековахме, не като в началото. Всички бяха притеснени, бяхме някакси по-объркани, нали, чуват. Помните какво беше? Днеска се прилага това, утре това, други ден, онова. Сега вече всеки си знае работата и сме много по-организирани. Просто всички идваме на работа съвсем спокойни, без да се притесняваме какво ще се случи в деня, защото вече сме го отиграли това неколкократно. COVID по-малко изненади ви пред себе си. Да. Да. Кажете не сега изненадите са това, че идват все по-млади хора. Това е много неприятно и много притеснително. Да. А при тях как протича? Ами различно. При някой притича много бурно, идват горе-долу в уж по-леко състояние. Неглижирали състоянието си назад във времето. И след 1-2 дни става тази цитокинова буря, така наречената. И тогава вече започва една... усилена борба. Но научихте ли се добре да проследявате заболяването, да разпознавате кога ще стигнете до... Да, вече дори ги познаваме, дори колегите, ето тези, които сега започнат трудовия си стаж, ги познават пациентите общо взето от входа на вратата. Какво ще се случи? Как ще се развият нещата във времето? Както разбирате, тъй като нещата се хващат малко на... Това е опита. С изследвания. Това е опита, разбира се. Първо са изследванията, скенера на белия дроб, клиничната картина при пациентите, анамнезата назад във времето, анамнезата сега, когато дойде тук пациента. Всички идват с много придружаващи заболявания. Може би е добре да ни кажете, предполагам, че хората в страха си при първите симптоми тичат към болницата, но сигурно е вярно и другото, че така неглижират и избягват да идват насам. Кога е точният момент, който може би е добре да дойдат, да не натоварват излишно системата? Ами, вижте сега, при всеки е различно. GP-тата поеха, слава Богу, се включиха в тази борба с COVID-а и приеха молбата ни, нали, да се грижат за пациентите. И сега, общо взето, те оценяват
кога пациентът е за болест, за болница. Но откакто се появиха апаратчетата, пулсоксиметрите на пазара и то свободно, защото началото ги нямаше, мисля, че всеки би могъл сам да прецени това нещо и вкъщи. Тоест как? Да натича при всяка кашлица и при всяка хрема, защото в края на краищата болниците не могат да поемат всички пациенти. Ние сме 7 милиона. Тоест пулсоксиметрите вършат чудесна работа в домашни условия. Просто да си следят оксигенацията на кръвта, да си мерят температурата. Кога тя трябва да е тревожна? Когато падне под 90, вече става притеснително. Mm-hmm. Тогава вече можеш да отидеш в триажа на Пирогов, който е почти винаги с по 50 човека отвън. Mm-hmm. Вие така как се опитвате и в кой точно момент използвате медикаментите да спрете тази буря? В момента, в който постъпат в клиниката, се предполага, че те вече са тежки случаи. Uh-huh. В болница не влиза някой, който кара леко симптомите общо взето. Така че тук започваме с моментално от вратата, настаняването на леглото, кислородната маска, всичко. Специфични лекарства? Ами то е стандарт, как да ви кажа. Антибиотици се прилагат, антивирусни препарати се прилагат, ремдесевира така прословутия, имуновенин. Всичко. Освен това да не забравяме, че специално тук в тази клиника, която сега аз имам такъв пряк поглед, тук лекуваме не само пациенти дошли отвън. Тук лекуваме пациенти, това е хирургически институт с хирургична насоченост основно. Тук имаме неврохирургия, имаме хирургия, коремна, гръдна, имаме травматология, всякаква, извършват се изключително тежки операции. Даже не знам къде друга да се правят толкова тежки операции, освен Пирогов. И всичките тези болни, когато лежат в клиниката, в един момент може да се окажат положителни. На фона на тези тежки прекарани заболявания, забравих неврохирургия да споделя. Казах ли? Гнойно-септична хирургия и така. Така че на фона на всички тежки тези операции, които са преживяли, се наслагва още една инфекция и нещата се загрубяват ужасно. Да. Така че тези колеги са подложени, знаете е на какво. Функцията на рехабилитатора, вие представихте. Изключително доктор. Голяма. Ето Бойка. Тя, както се смеят болните, ще ни понабие днеска, нали? Защото прави перкуторен масаж, раздвижва болните, вдига. Рехабилитацията на белия дроб, специално при ковида, е може би повече от 50% от лечението. Учите пациентите да дишат, да. Така ли? Да. Правилно. Правилно да дишат. Показвам им упражнения за тази работа. Вертикализирам ги тези, които не могат, имат нужда от помощ. Да. Казаха, че 50% от лечението се пада на вас. Какво значи правилно дишане? Ими да си включат белия дроб в дишането, защото в повечето случаи дишат с коремната част. А е важно да, да разгънат белия дроб, за да може той да функционира и да нямат нужда от кислород. И други членове на екипа имате? Психолози, разбрах? Психолози, да. Ние много работиме с тях, защото хората, които идват тук, са страшно оплашени. От цялата и медийна атака, и това, което слушат и говорят помежду си, просто са много притеснени. И в тая борба с тая после ковидна депресия, в която изпадат, ни помагат много психолозите. Имаме двама психолога, които много често кореспондираме с тях. Има болни, които са повече от месец, имахме пациент месец и половина на кислородозависим апарат, който не може да го откачим. Той непрекъснато изпадаше в някакви агресивни състояния, караше се с нас, викаше, не искаше да си отиде в къщи. А това, че не може да диша просто в неговата глава. Оказа се, че го изписахме жив и здрав, отиде си на собствен ход. Така че помогнаха ни и психолозите много там. Да. Голяма част от проблема ли е паниката, стреса, да, на пациентите? Да. Той ги води и в болницата. Основно. Защото всичките, които минават през триажа, не са за болница. Да. Повечето от тях се връщат и в къщи на домашно лечение. Като боледуваме от грип, всички ли ходим в болница? Не, нали? Пак има грипни епидемии. Да. Днеска как се очертава деня? Ще изпишем 4 човека. Предполагам, че до обяд 4 легла ще бъдат взети. Молим се да не са много тежко болни, дай Боже. И все пак е петък, де? Шегувам се. Ние работим 24 часа, тъй че няма проблем. Да. Добре дошли са. Желая ви леко дежурство. Благодаря. Това е, колеги. Отделението е препълнено. Няма как да покажем пациентите все пак. Но тук лекарите са много по-спокойни, с по-прецизиран протокол и много по-добре реагират. Потока към реанимация вече е по-слаб.
Страха обаче на пациентите е същия голям, затова се налага и психолози да се включват в екипа. Пожелаваме ми успешен ден. Благодаря и на вас. Благодаря и на вас и на теб, конкретно Мария. Още от това какво се случва в Пирогов, разбира се, ще научите от Мария Чернова и в новините по света и у нас. Четем вашите коментари на нашата фейсбук страница, уважаеми зрители. След новините в 8 тук ще бъде доцент Ангел Кунчев, главният държавен здравен инспектор, и ще отговорим на онези важни, които сте ни задали. И само един кратък коментар по нещата, които пишете относно медийното отразяване. Чухме в момента, че наистина хората са доста притеснени заради информацията, която и всеки ден получават. Но се питам, ние като обществена медия, ако не питаме и не даваме тази информация в разгара на третата вълна, тогава какво ли бихте казали, дали пък няма да ни обвините в някакво прикриване на информацията? Търсим баланс. Следват новините. Здравейте, уважаеми зрители! За третата вълна на разпространение на COVID-19 у нас ще говорим в следващите минути. Тук е главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Здравейте, добро утро! Добро утро! Обещавате да казвате истината в това интервю, нали? До сега лъгали ли сме някога? Не знам. Кажете вие, защото такива са спекулациите, че нещо все се крие, нещо не се казва до край. Внушават се някакви неща на хората. Ако си причинявате това да ровите по 1-2 часа в социалните мрежи, не съм сигурен какъв ще е за ваше психическо здраве изхода, защото такива безумия чета, като се започне от едната крайност, всичко крият, нищо не казват, и стигнем до другата, те ни плашат, няма такова нещо, че даже още има и вирус няма. Значи при толкова починали, един малък български град си отиде заради това заболяване. Да има хора, които да твърдят, че я го има, я го няма, много е леко лекувате го с чайчета, е такава дива безотговорност, че се чуя на тия хора до кога ще продължават, особено в тази ситуация предизборно, до такава степен някаква вълната редица, айде не партии като партии, макар че и такива, ама по-скоро отделни личности, че, но вижте, хората виждат всичко. Те могат да си направят преценка. Ние сме длъжни да казваме истината. Тя е числа, тя не може да бъде измислена. Това беше и моята молба, и е моята молба към вас. Това казах и на нашите зрители. Всъщност, ние като медии трябва да дадем тази информация, защото ако ги няма тези разговори, ще ни питат защо и какво ние пък крием. Представете си в тази ситуация ние да не говорим за COVID и да не даваме информация. Така че е важно да бъде тя проверена. И веднага, сега ние не се ровим много-много, аз поне наистина избягвам тази тема. Но сега така или иначе е важно за нашите зрители. Затова и попитахме нашата фейсбук страница дали смятат, че здравните власти се справят с тази трета вълна. И веднага към въпросите, които са основно свързани с вакцинирането. Какво става с вакцинирането в момента? Еми, както виждате, всичко каквото пресигне в България се употребява в рамките на 3-4 дни. Така вече направихме смазана организацията, че след кацането на самолета или пресигането на тира, там в зависимост от това коя ваксина как идва, в рамките дори в полунощ в 1-2 часа колите на резиите са тук, вземат ваксината и на следващия ден започват да работят с тях. Постепенно растат количествата и на Pfizer, и на Moderna, продължават да идват количества и на AstraZeneca. Всичко каквото дойде се прави, виждате, че вече минахме 400 000 направени дози. Ако има редовни доставки, още в началото на следващия месец ние ще достигнем 500 000. Така че достатъчно ли е? Не, не е. Искаме ли да е по-бързо? Да, искаме. Ние сме в състояние да правим 40-50 000 имунизации дневно. Изплашиха ли се хората, доцент Кунчев, заради някои от последните случаи? Дръпнаха ли се от първоначалния наплив да се вакцинират? Да, разбира се, този ефект го има. Това, че беше спряна временно ваксината на AstraZeneca, така накара много хора да изчакат, да видят на къде върват нещата. Нормално е, приемам го, страх има при всеки, но след като вече имаме заключенията на експертите и на регулаторния орган, и на националния, и на международния, аз мисля, че не би трябвало да имаме такива страхове. Започват постепенно да се преодоляват и хората пак търсят възможност за имунизация. Тодорка Димитрова ви пита, колко от новозаразените са с поставена ваксина? Малко, макар че имаме такива съобщения. Сега правим организация в момента да имаме по-точна информация за това при наличие на някакви признаци какъв е резултата. Случая, който беше така достатъчно се даде гласност на старческия дом в Добричко, в това село, е много показателен.
Там заразата беше вкарана от персонал, който беше отказал да се имунизира. Наново хора, които бяха имунизирани, станаха положителни. Част от тях развиха някакви симптоми, не толкова много тежки. Бяха приети 6 души и нито от тях не се наложи имунизиран да остане на болнично лечение. Те бяха приети по-скоро за наблюдение. Останаха за лечение хора, които нямаха имунизация, които са отказали. Нямаме до момента случай на имунизиран с тежко прекарване, камо ли пък починал. Всеки, който твърди, че има такъв, моля да ми каже име и болница, където се е случило. Поля Тичева, това ви моли и ви моли да бъдете искрен. От разболелите се и починали, колко от тях са били вакцинирани? Дайте, ако имате такава информация. Вие при нас ли данни за починал имунизиран няма. Вижте, такива хора ще има. При 400 000 имунизирани, утре някой ще катастрофира с колата си и ще почине. Не може всичко, ние след време ще имаме 2-3 милиона имунизирани. Разбира се, че от тия хора ще има и такива с тежки заболявания, с различни инциденти, при които ще настъпи смърт. Няма как всички смъртни случаи да ги свързваме с това, че някой някога във времето е имунизиран. Трябва да докажем реална връзка, някакво усложнение, развитие на как признаци, които... Това? С много внимателно проучване. Имайте предвид, че при някои от случаите, които проучваме, се събират по 10-12 тома медицинска документация. Той човек какво е имал през живота си, какво е развил, какви са били данните, каква е ситуацията в момента и от какво точно е починал. Разбира се, ако имаме вече и протоколи от направена аутопсия, това е най-сигурният начин, защото знаем в какво състояние са органите и каква е причината. Това е един от другите въпроси, които видях сега на наши зрители, като казахте аутопсия. Как се доказва, че някой починал точно от COVID-19? Знаете спекулациите. Човек умира от инфаркт, инсулт и казват от COVID-19. Сега, COVID-19 е доста коварно заболяване и много многолико. То не е заболяване на горните дихателни пътища и на белия дроб. То е системно заболяване на ендотела, на малките кръвносни съдове. И поради тази причина, с нощи, и аз не го знаех, имахме една среща с координаторите на експертите съвети на 5 различни типа заболявания в сфери в медицината. Един от тях беше професор Переновска, национален консултант по педиатрия, която ми каза, че в момента 6 деца лежат с остър апандисит в резултат на COVID. Ето при тях там избива. Имаме какви ли не случаи, но е очевидно, че основната причина след заразяване, след положителен резултат, след развитие на някакъв тип пневмония, по-лека или по-тежка, настъпват и други усложнения, които са пряко свързани с COVID-а. Вярвайте ми, нямаме никакво желание да пишем COVID на хора, които са починали от друго нещо. Ако е ясно, че то е чист инфаркт, нямаш връзка, но в повече случаи, за съжаление, има такава връзка. След като е толкова сериозно положението с третата вълна, защо не се вземат и по-сериозни мерки, които да действат за по-кратък период от време? Тотален локдаун. Така наречения. Защото ако го направим, на следващия ден всички ще ме питате защо затрихте държавата, защо ма не оставите на улицата. Сега ни питат, ама ние сме държавата с най-леки мерки и въпреки това се стараем този баланс между икономика и социален живот и предпазване на хората да го гоним, да го успявате търсим. Много трудно, много трудно. Никога няма случай всички да са доволни. Вие виждате вчера едно, за мен е погрешно решение на министъра на икономиката, до какво доведе. Разбира се, че магазини, които са над 300 квадрата, ние ако искаме да ги затворим, няма как да позволим. Ако търсенето е същото и вляза същия брой хора на по-малка площа, какъв е смисъл тогава? Кой го предложи това като възможност, той да го анонсира? Не, това е начин да се опитат да продължат да работят по някакъв начин. Аз го разбирам напълно, министъра на икономиката. На него това му е работа да върват нещата и фирмите да правят бизнес. Но в случая по-приоритетното е да вземем мерките, особено в върха на вълната, така че няма как да се върви по този път. Но доцент Кунчев вчера беше отново пример за това, как някакви неща се анонсират, казват, после се отменят. Кой взима решенията в момента? Щаба, здравния министър или премиера? Всички решения се превръщат в мерки на базата на заповед, подписана от министъра на здравеопазването. Преди това, разбира се, има обсъждания и в щаба, и в министерство. Правят се срещи с всички отрасли. Няма отрасъл, с който министъра да не е правил до тук среща. И от спорта, и от културата, и от туристическия бизнес, и от магазините, и от заведенията се отразявали много такива срещи. И решенията, пак казвам, са много трудни, защото търсим баланса. Да, пълно закриване, вероятно ще повлияе в известна степен. Малко ще смъкнем бройките. Въпросът е каква е цената.
Гърция плаща цената вече доста време. И както виждаме в момента, айде да направим едно сравнение. В Гърция повече от 3 седмици не можете да излезете от къщи без да уведомите полицията. В момента Гърция минава на стъпка да военизира, да вика в запас лекарите, за да има кой да работи в болниците. Значи, точно този баланс е най-трудно да намериш, да не стигнем до там хората не могат да бъдат приемани в болниците. Нещо, което ние постигнахме. При близо 10 000 настанени в болници, при близо 700 в интензивни отделения, все още болници се справят. Ама Силистринско видяхме фургони, които се превръщат в някакви ковид-отделения. Всичко се ползва. Както виждате, всякакъв тип отделения бяха. В момента има болници, които са 50-60-70% само ковид-легла. Но си спомнихме ни кадри от Арена Армеец. Далеч ли сме тя да се превърне в полева болница? Това винаги може да стане, но то не е много ефективно. Лимитиращия фактор при нас не са леглата, персонала. Ние легла може да открием в много зали хиляди. Кой да ги обслужва? Плюс това условията там са много трудни. Това се прави във военни условия, когато просто много хора трябва едновременно да настаниш, но някакво особено ефективно лечение там трудно може да бъде правено. Всеки един такъв болен има нужда от кислород. Нямате представа в момента колко кислород се изразходва в България. Около 10-12 пъти повече, сравнено с предни години, точно по тия причина. Като си говорим за баланса и мерките, Милен Милчев казва, политически се взимат повече решенията, за да се угоди на някого повече, на някои от секторите. Винаги ще остане такова съмнение. Кое наделява коя страна не се вземат политически решения? Кой не взема решения? Френският президент ли не ги взема? В Англия министър-председатели ли не ги взема? Но идват Ангела избори Меркел в нашата страна. Не обявява мерките. Да, експертите са за това, за да убеждават, да дават решения, да дават варианти. Политици са те, които въвеждат в действие една мерка. Може ли да изпаднем в хипотеза, в която да препоръчате отлагане на изборите? Не, аз не виждам. Продължавам да считам, че изборите, ако се проведат така, както го препоръчва медицинския протокол, който е достатъчно подробен, не крият абсолютно никаква опасност и риск или поне не повече от която и да е нормална човешка дейност. Ако ходим на работа, ако пазаруваме, ако се движим в градския транспорт, дори е малко по-рисково, отколкото ако отидем за 20 минути да си пуснем гласа. Станислав Кръстев ви пита, как се обяснявате от научна гледна точка липсата на COVID в Китай? Избягвам да сравнявам мерките в Азия с тия в целия останал свят. Защо? Защото нямате представа какви са обществата там. Нямате представа, когато нещо се каже, как се изпълнява и как няма никакви дискусии, задушават ли ни маските, правилни ли са решенията, каквото се разпорежда, се изпълнява едно към едно и резултати са на лице. Така е, дори не само, така е и в Сингапур, така е в Хонконг, така е в Виетнам. Тук просто не сме толкова дисциплинирани. Ефекти. Не сме в Европа, това не става. Не върви. Колко е скритата заболеваемост в момента според вас? Има една спекулация, че тя е много голяма, че едва ли не 5-6 пъти. 5-6 пъти не е. Вижте, дори хората са вече много внимателни, добри, дори при първи признаци на задух, на проблеми с дишането, на намалена сатурация. Имайте предвид, че почти няма дом в България, който вече да няма оксиметър и човек да не си проследява оксигенацията на кръвта. Се търси помощ. Но тъй като пък има другата заинтересованост, има хора, които са наясно, че са с COVID, които имат някакъв резултат направен в лаборатория, обикновено частна, и не искат да го обявяват официално, не искат да бъдат поставени под карантина те или близките им. Знаем, че има и такъв процент, но аз бих казал, че най-много едно към две, а не повече. А PCR тест или бърз антигенен тест? Няма никакво съмнение, PCR е златния стандарт. Бързи антигенни тестове, да, също вършат работа, само че там трябва да се много внимателно какво ползваме, защото от най-добрия до най-лошия разликата е огромна. Кога се прави бързи антигенен тест и с това да приключим, за да е все пак някакъв достоверен? Първо трябва да се вземе както трябва, второ трябва да е утвърден. Има един списък на Европейската комисия, която е решила кои тестове ще признава. И това е много важно, между другото, за зеления сертификат, който ще се издава. Той трябва да се базира на доказано ефективни методи. Доцент Кунчев, и в този момент редактора Найда Томова ми каза, че в момента много звънят наши зрители и продължават да питат кога ще им дойде реда на възрастните хора, на все още хора на първа линия нямат ваксини. Въобще този ред, кой кога се вакцинира, не се ли създаде малко хаос? Какво ще им отговорите? Който иска да се вакцинира, какво да направи сега? Нали ви е ясно, че каквото дойде като ваксина, то се прави. Когато има недостиг, а недостиг има, каквото им да им обясняваме на хората,
все едно те няма да... Но лични лекари да потърсят сега? Зелен коридор ли да чакат? 50% от всички ваксини, които идват, отиват при личните лекари. Те вече няколко седмици правят. Да, имат нужда от много повече. Даваме им по 2-3 флакона. Те имат нужда от 10. Но този процес продължава. И ако фирмите изпълнят заявките си за април, ние ще получим над 500 000 дози, което веднага ще бъде използвано. Имаме сигнал за върнат пациент, доколкото спомням, в Благоевград, защото вакцинирали само лекари. Има такива случаи, очевидно. Трябва да се изчака, за да се дойде повече доставки. Първа и втора фаза, която се надявахме да свърши, не свърши, защото все повече и повече хора продължава да искат да се вакцинират. Благодаря ви за този разговор. Времето ни не стигна. Надявам се, че успяхме поне до някъде да отговорим на повечето важни казуси. Ще продължим. Да, със сигурност. Следва политика в предаването. Останете с нас. Така завършваме днес, уважаеми зрители. Хубави събота и неделя. Очаквам ви отново в понеделник 6 без 5.